Уважаеми господин Министър, уважаема госпожо Председател на Народното събрание, госпожи и господа народни представители! Моят въпрос е относно подобряване на достъпа до аптеки и подобряване на фармацевтичната грижа. Един ангажимент, който беше разписан в програмата на правителството, третото правителство на Бойко Борисов, като ангажимент. И тъй като следя внимателно изпълнението на тази програма, с цел 121 в нея е записано, че правителството поема ангажимент да реализира политика за подобряване достъпа до аптеки и повишаване качеството на фармацевтичната грижа. И тук с няколко мярки, 455, се поема ангажимент да се създаде национална аптечна карта, с която да се определят и планират потребностите на населението от достъп до лекарствени продукти, осигуряване на аптеки като инструмент за преодоляване на регионалните дисбаланси. С мярка 456 правителството е поело ангажимент да въведе мерки и стимули на действащите аптеки да разширят дейността си в населените места, в които има недостиг на аптеки. И с мярка 457 да се въведат стимули за осигуряване на денонощен достъп до лекарствени продукти на гражданите в областите, в които има недостиг на аптеки с денонощен режим на работа поне в административния център на областта. И тъй като си давам сметка, господин министър, че проблема, който поставям, не е от сега. Той стои с години в дневния ред на българската държава, на българските правителства и особено с бедността, с демографските проблеми, с обезлюдяването на населените места и особено с хората, които стават все по-бедни, особено в тези малките населени места, където няма икономическо развитие, той сега е с много по-остро звучение. Самия въпрос засяга около 2 милиона български граждани. Те живеят именно в населени места, където няма аптеки. Заедно с това, аз си давам сметка и от други изводи, които строят от вашите изказвания, че страната ни е на едно от челните места по брой аптеки на глава от населението в Европа. И това е добре. Не бих искала тук да се препречва този процес, се е реализирал в по-големите градове. Но по-тежкият извод е, че на едно от последните места по достъп до фармацевтични услуги, именно на тези 2 милиона български граждани. Затова започнахте първите стъпки. Моят въпрос е като политика, като питане, какво смятате да направите и какво прави правителството, макар и в последната си година, за изпълнение на програмата на правителството и ангажимента към българските граждани? Благодаря, уважаема госпожо Янкова. Господин министър, заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаема госпожо Янкова. Във връзка с заложените в програмата за управление на правителството политики за подобряване на достъпа до аптеки и повишаване качеството на фармацевтичната грижа, Министерството на здравеопазването изготви, правителството прие проект на закон за изменение и допълнение на закона за лекарствените продукти в хуманната медицина, който в момента е в Народното събрание. В него се предвижда пакет от нормативни промени, които следва да доведат до по-оптимален достъп на гражданите до лекарствени продукти чрез създаване на национална аптечна мрежа – карта. Основната цел на реализирането е да се определят потребностите на населението от достъп до лекарствени продукти, осигурявани от аптеки, и да се идентифицират областите, общините, населените места с недостиг от аптеки. С изготвянето на националната аптечна карта, вземайки предвид териториалното разпределение на аптеките в страната, разпределението им според демографската структура на населението и според дейностите, които те извършват, ще се даде възможност да се онагледи наличния към настоящия момент достъп до фармацевтични грижи и да се идентифицират областите, в които тази грижа е недостатъчна.
Наред с това ще се извърши оценка и на потребностите от магистър-фармацевти и помощник-фармацевти, които работят в аптеките, и съпоставка с наличните медицински специалисти в тази област. Когато въз основа на националната аптечна карта се установи недостиг от аптеки и дейности, които те извършват, ще се прилагат мерки за стимулиране на осигуряването на лекарствени продукти, като в такива населени места ще могат да се осъществява дейност на втори или следващ адрес аптеки, получили разрешение за търговия на дребно с лекарствени продукти. Целта на предложението е да се стимулират действащите аптеки да разширяват своята дейност в населените места, в които има недостиг от аптеки, като най-често това са малките населени места, в които няма аптеки. Разкриването на втори и следващ адрес на аптека ще изисква по-малки инвестиции и по-малко разходи за аптеките, тъй като административната процедура за разкриването му е максимално улеснена. Разходите на администрация са много ниски, съответно и таксите за услугата ще бъдат минимални. Няма да се изисква на втория следващия адрес да работят магистър-фармацевти на пълен работен ден, а ще се допуска работното време да бъде не по-малко от 2 дни седмично по 4 часа. Предложените законови промени, свързани с оценката на потребностите на населението и достъп до аптеките, и описаните мерки за подобряване на достъпа на гражданите до лекарствени продукти, ще имат за резултат ясно дефиниране на минималните потребности от дейности, осигурявани от аптеки, и стимулиране на приближаването на аптеките до пациентите в малките населени места. Предложените със Закона за изменение и допълнение на Закона за лекарствените продукти в хуманната медицина промени не водят до намеса в свободната конкурентна среда, в която осъществяват дейността си аптеките, и не създават административни ограничения. Тяхната цел е да оптимизират достъпа на гражданите до лекарствени продукти и да намалят административната тежест върху търговията на дребно с лекарствени продукти. Изготвеният от Министерството на здравеопазване проект на ЗИД беше публикуван за обществено обсъждане в периода 20 август – 18 септември 2019. С решение номер 7 от 9 януари 2020 година Министерският съвет го одобри и внесе за разглеждане и приемане в Народното събрание. На 13 февруари 2020 година, след дискусия, същия бе приет на първо гласуване в Комисията по здравоопазване. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин министър. За два уточняващи въпроса, госпожо Янкова, заповядайте. Уважаема госпожо председател, господин министър, аз си давам сметка, че моето питане от миналата година ноември върви успоредно с тези решения, които вземаше досега Министерския съвет. В края на миналата година, да, взехте решение за националната аптечна карта, но мен ме интересува тази национална аптечна карта, кога сте си поставили за цел да я финализирате като документ. Защото си спомням националната карта здравна колко години върви и се не се приема. Паралелно с това се отвори тази дискусия, следя внимателно и Сдружението на собствениците на аптеки, и Фармацевтичния съюз, и гражданите, и кметовете. Строят много идеи, които не са само идеи, свързани с втори и следващ адрес, а има още много неща, които са гъвкави и се предлагат. И тук първият ми въпрос във връзка с тази политика е: кога, като хронология, как сте си разписали времето, че ще бъде приета националната аптечна карта? И вторият ми въпрос, тъй като изключително много хора от областните градове, в това число и областта, която представлявам, град Смолен, има недостиг на аптеки с денонощен режим. В политиката на правителството също сте поели такъв ангажимент. Не ми отговорихте какви стимули и какви мерки, какво ще се направи, така че поне в областния град да има денонощна аптека. Сблъскам се постоянно с хора след 10 часа, 10 и половина, които се лутат или отиват, застават там, където има многопрофилна болница, пред входа на отделението и търсят лекарство. Няма ги. Сигурно има гъвкави форми.
Тези въпроси ме вълнуват като уточняващи и така моля да ги поемете, защото си спомням вашия предшественик пое ангажимент тук в залата преди 2 години и ние очаквахме по средата на кабинета да се случи нещо. Не се случи. Надявам се вие този процес да го започнете и той да е полезен за българските граждани. Благодаря, уважаема госпожо Янкова. Заповядайте, господин министър. Благодаря, госпожо председател. Уважаема госпожо Янкова, очаквани 2 въпроса, честно казано. Ние не чакаме окончателното приемане на закона в Народното събрание. И в момента работим по създаването на аптечната карта. Така че, възможно най-бързо след приемането на закона, ще финализираме и тази дейност. Сега, по отношение на денонощните аптеки. В интерес на истината и на мен ми се наложи в последните 2 седмици да обикалям и София и това не е никак приятно, но искам да ви кажа, че в процеса на подготовката и съгласуването на ЗИД на Закона за лекарствените продукти и хуманната медицина, ние влязахме в много сериозни разговори с съсловната организация на фармацевтите, които изразиха много сериозни притеснения и то най-вече от гледна точка на човешкия ресурс, за да може да се създаде някаква организация за денонощна дейност. Аз имам обаче известни резерви спрямо това тяхно крайно становище и си мисля, че трябва да използваме между първо и второ четене този дебат да продължи, за да не можем да намерим и някакъв изход и на този въпрос. Не случайно не ви отговорих в първоначалното изказване, защото нямаме финален резултат или финално предложение, предстои ни дебат и аз ще помоля всички парламентарни групи в парламента да вземат активно участие точно в тази част, не разбира се само в тази част, но точно в тази част на проекта закона. Мерси. Благодаря, уважаеми господин министър. Госпожо Янкова, за отношение. Уважаема госпожо председател, уважаеми господа министри, министър Ананиев, иска ми се да бъда оптимист. Така познавам деловите ви качества като административен ръководител, сега и като политик-министър. Започнати са първите стъпки. 2 милиона български граждани, вие знаете, живота им е по-скъп. Аз виждам хора, тръгвайки от Смолен до община Баните. 15 населени места нямат аптека. И започвам. Бостина, Левочево, Хасовица, Писаница, Момчиловци, Кутела, Виево, Малка Арда, Оряховец, Катраница, Давидко. Много са населените места. И това е 30 км. И тези хора вземат автобус там почти да има 2 до 3 семейни лекари. Тези хора един път с автобуса отиват на семейен лекар до Смолен или до Баните и втори път отиват на аптека. При тях публичните услуги в здравеопазването стават по-скъпи, смятала съм го, от 4 до 16 лева на месец. А те са пенсионери, те са бедни хора. Ние не можем да направим това все още, да повишим качеството им на живота. Затова това е една изключително отговорна задача към 2 милиона български граждани. И се надявам, заедно с тази дискусия, сега за втори и следващ адрес, да, в Баните ще се получи, в Златоград ще се получи, в Девин ще се получи, но има големи общини като Смолен, Кърджали, Търговище, където селищата са от 40 до 80. И ще бъде също трудно и може би в самия закон ние също ще се ползваме като членове на парламента да предложим и други гъвкави форми, но в крайна сметка вие ръководите този цялостен политически процес. Не ми се иска да бъде пилотно въвеждане, а по-смело и второ, на което искам да се спра. Фармацевтичният съюз е организация и в обществена полза. Наскоро слушах новоизбраната председателка, която казва, че аптеката има и социална роля.
Искаме се това да го разберат, защото когато търсим денонощната аптека, да, то е много по-скъпоструващо, но има някаква вътрешна солидарност, която би трябвало те да разпишат помежду си и да поемат като ангажимент към гражданите за тези градове, където няма денонощни аптеки. И много настоявам, направете една публична интернет платформа, дали агенцията изпълнителната по лекарствата или самото министерство ще я гарантира, да има публичност, къде се намира аптеката, адреса, кога тя работи и ако ще се въртят в областния град за денонощно, хората да знаят къде е денонощната. И на мен ми се е случвало тук в центъра на София да търся аптека и от целия център трябва да се отиде някъде в района на Черковна и Оборище да се намери денонощна аптека и тази публичност я няма. Също за град София. Така че проблемите са много, хванете ги отговорно и сериозно като ангажимент, това е почти една трета от българските граждани чакат справедливо управленско решение. Благодаря ви.